Здравейте, уважаеми зрители на Код Хелт, здравната телевизия на България. Аз съм Еленко Ангелов, водещият на Реалност. Напълно е възможно да чувате удари от чук, канго и други строителни материали, защото реалността е в ремонт. Чувате ли? Ако не, ще чуете. Чували ли сте израза, че по-добре да имате пистолет и да не ви трябва, отколкото да ви трябва и да нямате пистолет? Ако не сте го чували, сега го чувате. Също е с бойните изкуства, бойните техники. По-добре да ги имате и да не ви трябват, отколкото да ви се наложи и да не може да защитите себе си или близките ви хора. Следващия ми гост е майстор в бойните изкуства. И не само бойни изкуства, защото всеки вече ходи малко на бокс, ММА. Този човек е посветил повече от 3 десетилетия, да не кажа 40 години, на бойните изкуства. Започнал е стандартно, още от системата на МВР с карате, бойно карате, което дано все още е в системата на МВР. Той ще разкаже много повече. Неговото име подсказва много за него. Владимир. Владее света. Мир е свят. Владимир Вълев е мой гост. Влади, добре дошъл. Мой приятел. Разрешаваш ли да продължа с визитката и ти да допълниш? Разделяме разговор на кратка визитка. Достатъчно се познаваме. И на нещо много полезно на зрителите на Код Хелт. Ти си човек изцяло посветен на бойните изкуства. Така ли? Начин на живот. Ти си човек високо морален, твърда го, защото те познавам от дълго време. Ти си човек треньор. Тренираш, но преценяваш кого и как да тренираш. Точно, това вярно е много важно, да. Бил си в системата на МВР, да. Обиколил си света, професионален бодигард. Визитката, все още. Визитката е така, нали? Да, точно. Имал си приключения и ако трябва да направим филм за тебе, той спокойно може да се казва екшен. Така ли е? Екшен. Да. Добре асасино. Ти си известен с прякора асасиньо, което означава убиец. Добрият убиец. Добрият убиец. Ти владееш, според мен ти си единственият българин, ти ще ми кажеш ли така, който владее, кое е по-правилно, бойна техника, бойно изкуство, кюшу. Бойно изкуство. Бойното изкуство, кюшу, което е китайско. Димак, кюшу. Димак и мъртва кюшу ръка. Едно и също ли? Почти едно и също. Означава мъртва ръка. Точно. Но това, което знам от теб, че то може да се използва и за лечебни... Да, две в едно. Методик. Обаче има и три в едно. И ако остане време, и ако сте заслужили, има и нещо еротично. Но ако остане време. От сега теканя Влади в поредица от предавания. Това предаване ще посветиме на една суха теория, макар че накрая ще направим кратка демонстрация. Полезна. Няма да убиваме и да спираме с ръцето на никой в ефир. Казвам го това, Влади, защото ти вече имаш десетки участия в родния ефир. И в чуждия, но в родния ти демонстрира и то по национална телевизия. БНТ, в присъствието на кардиолог, че ти владееш това изкуство, най-общо казано, да засегнеш правилните точки, нервни окончания, енергийни центрове, при което при малко разстояние и не толкова голяма сила, човека да изпадне в кома и не го казвам преувеличено, така ли? Да, просто му спираш сърцето. Спираш пред присъствието на кардиолог, кръв. И се вижда на кардиограмата, че ти наистина спира сърцето. Доста беше планиран доктора. Сега сигурно ще имаме покритие тук от колегите, но категорично не правете това нито вкъщи, нито на тренировки. Абсолютно. Това се прави само с майстори, посветени в това изкуство, а то е засекретено. Ти продължаваш да учиш и да надграждаш. Чест ти прави, че съм свидетел, ти отказваш пари и не обучаваш хора, които ти преценяваш, че няма за какво да го имат това знание, нали така? Точно в момента ти съчетаваш ролята си на бодигард, професионален, на треньор, на всякакви ММА-ци, на хора, които идват при тебе. Да, на специална част, на спортисти, работа с ММА-ци, ти всичко. Ти постваш едни клипчета, но това нека да го ставим накрая в една организация патриотична. Ще ми разкажеш накрая, но нека започнем с тебе. Визитката пълна ли ми е до тук, Влади? Достатъчно. Достатъчно пълна. Е, разкажи ми, книга не е достатъчно. Разкажи ми и ме допълни професионално. Кюшу,
Димак едно и също ли? И двете са китайски, но Димак по принцип е по-старото бойно изкуство. Там започва. Това е на дауистите. Чуваш ли реалността как се оправя? За добро ли ще е, Влади? Ами, дай Бог. Оптимист ли? Оптимист, да. Нали? В далечните времена много хора знаят, много не знаят, истинските китайци са дауистите. Едно време имаше един филм, Непобедимите от Удан. Салоните бяха, ето е така, схванах онова време. Все още го гледам, поне 50-60 пъти съм гледал. Добре, това ми е основният въпрос, нали, като си мисля как започна разговора с тебе. Гледали сме тези филми от Соца, Непобедимите от Удан, Манастира Шаолин. Сега гледаме Тарантино, Карантино, Kill Bill, Убил Бил. Там героинята на Ума Търман с 5-точков удар, ако не се лъже, убил лошия. Да. Това фантастика ли, Влади? Може ли с 5 удара на правилното място? С един може, не с 5. Твоето изкуство и това, което можеш ти, с един удар от много късо разстояние да причиниш смърт. Да. Значи според зависи противника, силата му, височина, подготовка и така нататък е напълно възможно. Филма съм гледал също няколко пъти. Да. Реални неща са, както и филма на Джет Ли, Целувката на дракона. Това е почти... Но нека да изключим все пак летенето. Бях малък, но помна отделно, как летяха. Да. Не, това, поне това за сега да го изключим. Да. Това с левитацията. Напълно е реално. С един рязък удар, който е насочен 100% към дадената точка, моментално може да настъпи смърт. Моментално. 2-3 секунди. Помолихме уважаемите зрители, защото нашите зрители са любознателни и сега ще почнат да търсят в интернет, къде могат да търсят. Не правете това без да имате такъв специалист. Виждал съм клипове, има разни инструкции и дали деца, дали големи, няма да справи го повтарям, това е нещо много опасно, защото след нанасянето на такъв удар, има го и на демонстрация, трябва да се направи веднага нещо за животоспасяващо. Ти знаеш къде да удариш, виждал съм те, че... Да, около 15 до 20 секунди. Ако не направиш... времето за възстановяване на дадения нерв, който е засегнат от приложения удар. Така след че това, не е шега работа. След това последствията са опасни. Да, настъпва моментално смърт. Говорим смърт от рода от кома, прекъсва се притока на кръв от артерията към сърцето, моментално 2-3 секунди и идва фаталното. Но е факт, че ти си отказвал дори пари и не си обучавал хора, които си преценил, че не трябва да го имат това точно, нещо като точно, умение. Да. Много пъти съм отказвал. Не ме интересува, нали, колко пащат. Аз първо гледам винаги първо здравословното състояние на човека и след това има ли нещо криминално, криминално проявено и така нататък. Влади, може ли да се каже, че това е върха в бойните изкуства? Не. Не. Човек винаги трябва да учи. И както продължава да учи. Човек, който се занимава с медицина, при нас също това бойно изкуство е свързано с медицина. Естествено, когато нанесеш било на тренировки или при мен се е случило в реалност да някой да ме нападне, да приложа като самоотбрана, нали, мои техники и след това го възстановявам и който гледа отстреща, вика, ви чакай, тук какво става? Бил ти първо свидетел, го удряш, да. И после го възстановяваш. А той не знае, че аз ако не го възстановя, има свидетели, последствията за мен са фатални. Да се върнем на твоята визитка. Ти имаш доста пъстра биография, но нашите зрители обичат така хайлайф, джуджи новините. Това, което знам и от твоя интервюта и от тебе, каквото можеш издай, ти си бил личен бодигард на Ален Делон, икона, Тина Търнър, принца на Монако. Да спрем до тук и други личности известни. Много се, но... Но каквото ти позволява договорните или пичовските отношения, какви са твоите впечатления за Ален Делон? Такъв мъжкар ли е наистина? Аз съм професионалист и не мога така много да... Без да споделям, неща, много да говоря за тяхния начин на живот. Достатъчно е говорено, писано и така нататък. Достатъчно време имах да се срещна с един от моите любими, супер любими герои по филмите, артисти, Ален Делон. Велик. Това беше велик. С голямо велик.
когато работих и живях в Германия, така се случи на един боксов матч. Аз дълги години бях личен бодигард на Хентри Маски с нашия екип в фирмата на Петър Альтов, все още съществува в Нюрнберг. И като един от най-добрите негови, нали, бодигарди... Ти беше причислен бях, към Ален Делон. Не можа да повярвам. Чух по микрофона, че Ален Делон нали, присъства на боксовия матч. Той тогава защити седма, Хенри Маски защити седма световна титла, средна категория за професионалисти бокс. Това е бивш боксер, немски. И започнах работа с него. Беше много натоварено. Бях сам. Понеже той не говори немски и моите езици, които аз владя, аз не говоря френски и английски. Беше малко така много странно от... комуникационна гледна точка. Много трудно беше. Но ти беше, отговори на въпроса ми, Влади. Ти каза велик. Преводача, да, велик. Значи е пич, да. Това, пиче, което те питам. Джентълмен, кавалер. Е, винаги, когато някоя хубава мацка така мине покрай него, просто инстинкт, обръща се не от дясно на ляво, а от ляво на дясно. Добре, наистина е пишоско да не се издава такива неща. За ти натърна няколко думи. Само да спомена, че той беше много доволен от мен. Дори имах покана за гости. Живееше все още, не знам, сега не знам къде живее, но по това време живееше недалече от Париж и отглеждаше спортни коне. Това му беше хобито. Но впоследствие изгубих контакт с него, както и с Тина Търна. Ако ни гледа Ален Делон, Влади е при нас. На 85 години, слава да е Богу, е жив и здрав момента. И по-малко да го ядоса сина. Миналата година прекара инсулт. Възстанови се в една швейцарска клиника. За Тина Търнър имах по-малка така възможност да комуникирам с нея. Имах по-малко време. Беше в Мюнхен. Толкова ли е Мадолика и наживо? Мадолика, наистина, тя сега колко е вярно, но посредством същото нейния преводач, тя танцува всеки ден по 4-5 часа. Simply the best. 5 часа игра. В момента е, че на 81 години... Аз малко и се разсърдих на нея. Гледах, ама сега ще кажа, така е била принудена. Той е един концерт в Белия дом, там едни прегръдки с Джордж Буш младши, с жена. А когато дъщеря и пя нейните песни, когато тя плака на сцената. Ми не мога да се прегръща с Джордж Буш и да имаш моето уважение. Предпочитам си Тина Търнър, която идваше при Кевор Кеворкян. Тя идва в България, да, малко да хора знаят. И така, но това си е нейния избор, да се прегръща и целува с който иска. Тя сега в момента живее в Швейцария, мъже е немец. Mm-hmm. Немец. Има много проблеми там с семейни и така нататък. Масло българи, на какво ще каже? Какво казваме ние българите? Бай, айде, морна вода не е пила, но тя е преминала през доста шамари на живота. Много. Особено с бившия си мъж. Но имаше възможността да се докоснеш до една поп-икона. Ами на полуметър бях. Добре, затвориме хайлайф, така, рубриката Принца на Монако. Принца на Голям Монако... Голям киселяк ми изглежда. Да. Сега, че е гей, колко е гей... Той си знае. Просто това е вече въпрос на гледна точка. За мен беше пич. Просто бях тогава в Барселона. Бях на работа. Ма значи не само Стоичков казва Барселона. Барселона ли се Барселона казва? А Барселоната, то друго. Друго, отделно, да. Добре. Бях на работа в форум. Работих 19 часа. И ми се обажда по телефона шефа ми и вика, Влади, така и така, след малко ще мине покрай тебе принца на Монако Алберт, заедно с директора на полиция национал на Каталуния, на Барселона. Вика, пойми, вика, няколко часа трябва да работиш там като помощник на неговата охрана. Тя беше смесена там, негова лична охрана и от испанската част, повечето бяха полицаи, заедно с директора на полиция национал. И аз не знаех, че той говори испански. Още когато ме наближи, ола, ола, кому естайс, нали, на испански, здравей, как си? Аз така го взгледах малко чудно, но нямах време просто да такова. Потупам така леко с ръката си. И колко малко трябва да останат малко, добри впечатления. Малко, да. Да. И оттам вече тръгнахме, останаха доволни. Как да кажеш лошо да приказка? Разменихме се разни там бързаната телефони, контакти с него и там бодигари и така нататък. И общо взето много готен пич,
също много интелигентен, перфектно испански, което... Стига толкова за него. Влади, ти си важния. С тебе в приятелски разговори не веднъж сме обсъждали, но нека да го направим сега пред зрителите. Брусли, иконата, има слухове. Сега хората... Бруслянк. Хората, които ни слушат, веднага чукат на умните си телефони и първата информация в... като българска информация за Кюшо, Димак, ще излезе, че Брусли е убит с такава техника, която ти владееш. Това вярно ли е според теб? Не. Категоричен съм. Каква е твоята версия? Значи по моя и по наша информация, легенда, която съм споделял с мои майстори, с хора, които да, това е важно, дори са срещали с него. Той последните дни, последното време, когато преди да почине, или преди да го ликвидират, е тренирал с специални кабели с ток. С каква цел? С цел да увеличи енергията, да увеличи бързината. И на къде повече при него? Това са някакви специални кабели негови, които може би са били, нали, последствие фатални за неговото здраве. Удря го някакъв страхотен токов удар, който директно в болницата, която е бил, там вече дали е имал объркване, от лекарите или умишлено. Можем само да гадаем, нещо, може да гадаем. Но факт, че сме загубили тази легенда. Сега има много теории, че триадите са му бесни, че не си е плащал, че е разкрил бойните изкуства на нас, бледоликите. Е, такива неща. Това е вярно. Но това да е... се върнем на спора. В най-добрата си форма. Нали, много жалко, че сина му си отиде по този начин. Да, Брандон ли? Останаха това... само Шарон ли? Която влизаме в съвсем отделна тема. Но най-популярният спор, Брусли в най-добрата си форма и моя любимец Майк Тайсън в най-добрата си форма, но Влади в улична сватка. Всичко е позволено. Аз знаеш, че залагам на Майк Тайсън. Ще мине като валяк през него. Малко трудна тема и труден въпрос, ако е въпрос, нали? Но имаш право да заложиш на един от двамата. Залагам на Брусли. Защо? Неговата бързина, точност на изпълненията и ако успее да нанесе единствен удар Майк Тайсън, Брусли губи. Затова казах, ще мине като валяк през него. Майк Тайсън е свръхтежка категория, много силов. Да, също и бърз. Супер бърз своята категория. Но въпреки това би заложил на Брусли, има шанс. Брусли, аз съм гледал филми, които стрелят с демонстрация, прави с гумени куршуми. Знам за гумени куршуми, и той отблъска просто тялото, как движи тялото. Влади, честно ти казвам, малко ми е холивудско това нещо. Ами аз така мислих, но това са документални кадри. И... Според тебе, Брусли, дали е владел... Вярвам се, още дали вярвам. Дали е владел кюшо? Изкуството с една точка дори да те... За него не знам точно. За него точно не знам. Като с Стивън Сигъл, знам 100%, че... С него имаш ли среща с Стивън Сигъл? Очаквам среща. Миналата година очаквах една среща с него тук в София. Желан ти е. Но не можа да я осъществя. А говорихме за Удан. Ти бил ли си в Удан? В Удан щях да ходя преди 3 години. Имам контакт там с главния монах, който е единственият човек, който може да бяга по стените. Е, това искам да го видиш, значи, и да ми го разкажеш. Бяга от 10 метра. С салто скача долу, нали, прави техниката, превъртани и след това обратно се изкачва. Добре, Влади, този човек не мисли за ипотека, че банката ще му вземе пари, не мисли за сметки, не гледа тия идиочни по телевизиите. Той седи, медитира, канализира и се усъвършенства. Нали? Да. Това ми беше мечтата и искам да я осъществя, но сега с тази пандемия... Съвсем скоро да ми разкажеш. Не можах да отида, изчаквам. Все още са в планината Удан. А кажи ми, в България те върна. Други майстори като тебе има ли на това изкуство? Познаваш ли? В България има много майстори, но специално Димак съм единствения, първия, който владее това изкуство. В Европа сме няколко човека. Но все още може хора, които професионално, аматьори, могат да се запишат при тебе. Ти във Фейсбук си комуникативен. Да, може. Как ти е Фейсбука? Владимир Валев? Владимир Валев, да. Могат, нали, аз... Ти в различни зали провеждаш. Здравословното състояние, криминално да не бъде, нали,
проявен и така. И продължаваш да съчетаваш работа си като бодигард на... Да, все още работя лична охрана. А Влади, състезания, това в младостта ли остана? Състезания, аз рядко мога да говоря на тази тема, защото при мен девиза е, ако трябва да се бие, например, трябва да убия. Това е достатъчно. Още от сега се пренасям във времето и виждам нашата втора част. Ще го направим практика. Даже ще покана моят приятел Ясен Вандер Штрудел. Твои ученици ще дойдат. Там ми се иска повече да наблегнем на как да се защитавам от хора като тебе. По-скоро да бягам. Това може би ще е най-правилният съвет. Ще покажеш техники какво да правим след като човек е поразен. Искам и се върху това да акцентирам. Ти вече си показвал, че го можеш. Безспорно. Не като Ума Търман с 5 точки. Ти с една точка ги приключваш. Окей. Okay. Обещахме да има и нещо лечебно. Влади, би ли показал точката на дълголетието? Чувал съм го от тебе. Да, много хора я знаят. Бил от интернет, но много и не я знаят. Ти си авторитет и трябва да я покажеш. Да, трябва точно на място да... Би ли показал? Да. Значи на десен крак да най-добре, когато... На десен или на леве, става. За камерите да. Е по-удобно на... Когато човек е седнал, например, ако правите масажа на десен крак, слагаш ръката, лявата ръка на коляното. В случая при мен трябва да сложа... Малко по-надолу. И с даден пръст, тук на последния... Да. Би ли погледнал последния правилно? Пръст, правилно да. Последния пръст на ръката, долу. Така. Ето. Тука, да, благодаря. Ето, вижте как е ямечката. Да. Да. Колко време се натиска? Тя не се натиска, тя леко масажираш мястото по посока на часовниковата стрелка. По часовниковата стрелка? Долу-горе около 30 секунди. По колко пъти да се прави това един, на ден? Един-два пъти не повече. Достатъчно? Да не активираш, да. Един-два пъти. Нека да повторим на десен крак е за предпочитане. И на леве също. И на леве можеш, двата. Както прави показах. Прави се на двата. На двата. Друга има точка, още една... тя е за жизненост, дълголетие. Ами тя лекува над 50 болести по принцип, ако правилно се изпълнява. Влади, нали знаеш, че все още и винаги ще има и така устроен света хора, които много рационални, интелигентни, хора на медицина, на базирана доказателство, да са живи и здрави и да ни помагат все така. Как се подхилкват на неща като ци, ки, парана, предполагаема жизнена енергия? Но факта, че човек като те е мода им сплеска бушона с един удар и то, използвайки знанията си за движението на тази живителна сила, кое е правилно? Ци, ки, доплетно ли е? Всичко е правилно. Ци. Да е на... китайците, при китайците ци ли е? Ци. Ци. След като с един удар можеш да ги приключиш, да, по същия начин, точно така, можеш и да ги вдигнеш. Друга точка, Влади, за човек е буквално заварен на работото си място. Това може да го прави два пъти на ден по 30 секунди. Два пъти, даже един път е достатъчно. Вечер може ли пък да го възбуди в смисъл? Може, да. Може, да не мога да заспи. Възможно е. Значи да се прави сутрин. Съвсем леко се прави, да. Другата точка е точно ето тук, в средата. Дано се вижда хубаво, да, на камерите. Тя е с лек така натиск. Пулсация. Натиск. Долу-горе около... Колко време? 20-30 пъти се прави като акупунктура и това е достатъчно. Същото има тук на ръката, знам, тази точка. Това е директно към сърцето насочено. Една от моите прекрасни баби, мами и пепи, ето като ме стиснеше, и ако ме боли, о, болен си. Ма сега не ме боли. Или я ме стисни и ти боли. Да видя дали ме боли. Еви, боли. Добре. Влади, обещахме им нещо еротично. Уважаеми зрители, винаги има накъде да надграждате. Вместо да се доказвате с високи скорости, да ми дигате предици, да ми бузите мотори, докажете се в леглото. След като Влади ми сподели, абе не знам дали много заслужавате, но ще ви дадем две точки, ми сподели за тия точки ми, аз бях добър в леглото. Ама след тия две точки станах потресающ. Много обичам Филип Киркоров, Майкъл Джексън на круасаните, знаете го този скетч, защото ние сме добри в леглото, но трябва да сме потресаващи. След като ми показа, пишете долу в коментарите дали е така. Влади, сподели с нашите зрители, кои точки, говоря от мъжка гледна точка, да целуваме, да стимулираме, за да може нашите дами и те да се потресат.
Някои от по-характерните, нали? Това е тук. Точно. От лявата страна. Ще ни стигна две минути, толкова имаме до края. Другата е зад. Би ли показал зад... по-бавно? Сега обещали сме, ще го направим като, като хората. Зад ушите. Дай аз да покажа, Влади, къде. Тук. Целувате, леко хапете тук. Зад ушите. В комбинация с зад ушите. Тук също, на двете страни. По-добре от лявата страна. Записахте ли? Ай, стигам мисля, толкова. Мисля, че е достатъчно. Ай, стигам толкова. Оргазмите са гарантирани. Влади, два пъти, за трети път казвам, имаш ли възможност да ни гостуваш с твои ученици? Аз ще покана и един приятел като помощник водещ. Сега обещай, че нямаме нокаутираш, но да го изиграеме без да я натискаш, аз ще ти бъда също... партньор. Щях да кажа тюфлек да ме прехвърляш. Аз съм фен на штангите и на бокса, но научавам много полезни неща от тебе. Но да акцентираме повече в техниките как да спасим човек след такъв удар. Да, това има и лекари не го знаят доста. Ти можеш да поканиш твоя ученичка, да покажем самоотбрана дамите, които никога не са се занимавали с бойни спортове, да покажем нещо и за господата. Окей? Okay? Да. Едно българско окей. Okay. Okay, Влади, да. За тебе може да се говори, аз знам поне случки, които ще запълниме поне 3 часа и то бързо да разказваме. Какво си ги правил лошите момчета? Затова си позволих да кажа, че твоят биографичен филм трябва да се казва Action. Ами, ще имаме възможност да си поговорим в другото предание. Какво сме пропуснали? Всъщност кюшу е нещо на векове, нали така? Влади, за мен е огромна чест, първо си мой приятел. По-добре да имате такива приятели, да не ви трябват, отколкото да нямате. Влади, искам да ти стисна ръката. И така, уважаеми зрители, бъдете здрави!